Почнахме. Да. Здравейте, приятели! Сега ви показваме играта Heyday! Искаме да кажем, че записваме клипа, защото така, без да исках, спрях клипа с пълен ръка. И аз. Да, ти не го спря. Вече направим спаване. Давай, почваш да се строиш. Какви материали искаш? Сега оженахме нивата. Имаме достатъчно хляб. Но сега ще завъртим рулетката на късмета. Колелото на късмета, бе, какво ти е рулетка? Рулетка е колела, едно и също. И печелим Звезда, която ни дава пари. и получихме 500 пари. Още на следващата звезда ще е 1000. И сега, ако печелим звезда, получаваме 1000 пари. Добре, аз не съм чак толкова голям късмет, Лео. Може и да получавате пари в разпродажбата. Успяхме да получим и аз, ето съм запълва хамбара. И ето, в хамбара може да слагате всякакви неща. Но не нещата, които засявате в нивата. Сега не разпродаваме някои наши неща. Да. Различни неща. Тук Малко гледам да видя дали има нещо. Не играм. Всички да мукват, бе. сега отрязваме дърветата. Да, малко да имаме повече място. Че... Добре, да играта е забавна. Весела и приятелска. Да. Даже можем да отидем пред някой приятел, даже аз съм включил най-добрия играч в играта. Ако искате, просто по някакъв начин отидете при него и Но помогнете. пише, можем да му помогнем, той е вече макснат. Но все пак му купете нещата. Ако щете, той има хиляди неща за продажба. Затова влезте и играйте като селяни. Сега даваме на хората каквото искат, ако нямаме нещо, просто не го даваме. Си го вземаме. И все пак играта е забавна, бразователна. И полезна. Например, научиш се как да доеш крави или да ги храниш. Супер, така ще направя малко храна за тези и малко храна за тези от така. Ти се случва и чак, аз съм малко по-различни. И И с по-различни. Сега може да направим сирене или кашкавал. да, но имаме само две мляко, можем да направим само... Така, ти стой тук, не следвай. Ти си стой. Тук сега ще направим морковен пай. То, да, някакъв пай. В него има моркови, яйца и жито. За какво ми е? Защо пък трябва да е жито? Да го знава, човек. Мага имам само едно жито. Някой да има ли? Ще видя дали някой от екипа ми има такова, какво беше? Жито. О, то спреда тикви супер, 5 тикви. Сега То спреда 5 яйца. Бой, пожалуй, купувам всичко, каквото видя. Нататък, още. То никога не продава нищо, защото той... Сега така ние търсим за неща. Добре, обиколих целия ми шоп. Ти си малко начин. Не, там където ти оставиш блоковете, там трябва да отидеш. Сега тук ще сложим бамбук. Там ли беше? Да. Извинете, не обръщате внимание на гостта. Обаче тук при нас е това нашият приятел Салих и Вакта 12 HD. Искам да сходя, искам ето да гледам, аз ето 3, нещо ще го гледам. Аз ще гледам около. Траян.
още и двамата тишина е. Тук има разправи. Да. Но все пак играта е забавна. Човек, имаш билет до пощенската кутия. Не, виж какво е билета. Диаманти или гавричета. Диаманти, разбира се. Ма, трябва да се падне. Сега тук оглеждам нещо. Готвим дали ще падне да видя. Няма къде е колко хубави неща. Тук пък за какови яйца малко ще взема и да яйца на очи. Тука. Но какво да направя първо? Дали да вдигна левел? Докато скоба били да... Сега ще дигнем левел. Поне ще се опитаме, ако да успеем, да успеем. Ако Утре ни... успеем. Ако не успеем, Утре ще го утре ни продължим. гледайте пак. Но ако успеем, продължавайте да ни гледате и се забавлявайте с нас. Да. Правите съседи. И ако ударите по един лайк, ще има още такива видеа. И още забавление, и още усмивки. Като прасете да там. Мъгачи утля се. Те са гладни. Утре ще се забавляват. Това означава да се забавляват. Като е това преди. Добре, ние сега ще се опитаме да вдигнем левел, обаче имаме до 400 килата пак. Ние тук имаме само 4 монетки. Да. Обаче в това фермата има някакво честче. На фермата. В това фермата лата. О, никога няма да намерим честът. Виж го е! Дори пина по телефона. Оф. Сега ще ви кажа какво се случи, когато отключите колата и я поправите. Тази влакчето. Ще отидете да е до много хубаво място. Там ще го направите по какъвто начин си искате. Ето го. Ето го мястото. Ето това е цялото място. Да ви по-добре отблизо да ви го покажа. Това е влакът и Това е игралната зала. тук горе-долу има хиляди работи, с които може да играете. Дори блокчето, ама аз съм го отключил. Или морето. Уау, аз не знам, че има море. Ще да се втъпа. Ние за първ път виждаме морето, но Да, вие може да го видите. ако представяте нашите видеа към моя канал. И ако се абонирате, Тук има и животни. Това още не го знаех. ако се абонирате към нас, Ще продължаваме с тези готини и хубави видеа. видеа. Затова абонирайте се, сложете ни по 1-2 лайка и играйте без край. Да. Ако аз бях направил клип, че ще да си далеч. Еми, след малко ни е време да спираме клипа. Затова имаме още малко време. Погледайте ни. И ни Джорджо, ако намерите Харесайте. в телефона ми, ще го гледам. Ще е. Дигнат повече ли искаш да кажеш? Аз чуя гласа. що се от Джорджо зове? И сега, хора, скоро ще приключваме с епизода. Затова, моля ви, Ударете ни гледайте ни, ударете ни по един един лайк и ни помогнете. Ако искате, станете ни, пратете ни покана в играта. И Аз съм ще Теди станем Фледем, той е Гого. Така че и ако искате да се уверите, ето тук горе пише, ето го Теди 7, да. А при мен пише Георги. Гого. Или накратко, Гого. Моля ви, помогнете ни. Не много на мен. Да, защото той е едва 30 лева или 4 горе-долу там. Разбирате ли? Сега мисля, че след малко ще свършим за това. Радвайте се, забавлявайте се и Чао. харесайте. Чао. Чао, чао.